Сигнал на зрители ни изпрати на столичната улица инженер Иван Иванов, където едно семейство остава без вода, а въпрос на време е да рухне и домът, в който живее. При пристигането на екипа ни се появи със собственик на имота, който твърди, че семейството, което живее от 1968 година в тази къща, е самонастанило се. След отчуждаване на имота през 1987 година, собствениците са били обезщетени. Рени Кирова тогава не е семейна и не получава право на закупуване на имот, но е трябвало да й бъде предложено общинско жилище, където да бъде настанена под наем. Това не се случва. Затова тя повече от 20 години остава в семейната къща. Тук е и адресната й регистрация. Собственикът на имота обаче твърди, че от общината не знаят за Рени и семейството й. Можете ли да чете? Отивам в общината, хората казват, няма никой там. Вадат ми документи, нито имат заповед, нито имат абсолютно нищо. Хората ми вадат, че няма никой тук. Тук никой не живее. Да, но очевидно живеят. Ама те живеят, ама нямат заповед, нямат нищо. Те са самонанесли. Погледни бе, искаш да вземеш. Нищо няма да вземеш от тук, казвам ти. Това е, аз съм го спечелил. Минало е през СОС. Минава абсолютно през всекъде този документ моя, който държте микрофона, хубаво да говоря. И от тук натам той е господин никой. Има една адресна регистрация. Тук говорим за хора, които изведнъж изчезват. Как така изчезваме? Как така изчезваме? Ние сме живи. Ние сме живи и сме тук. Тази сграда е с предписание за събаряне. Днес е влязъл и багер, който да спре водата. Оказва се, че според община Възраждане тук не живеят хора. Това обаче не е така. От 68-ма семейство Миленчеви обитава съседната сграда. В първия делничен ден TV7 ще потърси мнението на община Възраждане по този абсурден казус. От общината ще се опитаме да разберем как се разрушава сграда, в която има все още хора и дали Рени Кирова има право на общинско жилище, в което да се настани със семейството си.